17 часа слушате Дарик Радио, уважаеми приятели. Това е спортното ни шоу. Райци Георгиева, тон режисьор. Аз съм Томислав Русов. Студиото до мен са Валио Гранчаров, Иво Райчев, Ники Алесандров и Ирина Русева. Днес почина нашия шеф Радосвет Радев. Just let me hold you now. I wanna feel... Без акценти, без реклами, без новини. Тук сме, за да кажем няколко човешки думи за един човек, с който мина на всички нас за студиото една огромна част от живота, от кариерите ни, от живота, човек, който ни събра и създаде. Предварително се извинявам, че ще бъдем разстроени, но това е част от живота и надявам се ще оцените. Без видеоизвъчване решихме, защото Радосвет за мен е радио човек номер едно в България. Той обичаше радиото и ще ни слушате по радиото днес. Между нас казано, не сме и много за гледане. Следващите три дни ще има по-спокойна музика в ефира на Дарик, по-малко предавания, защото и ние сме хора, колкото и да бъдем професионалисти, но този екип, нашия спортния, винаги е изнасял тежестта на гадните събития, така че решихме, че не можем да не кажем няколко думи за Радосвет, който днес почина на няколко метра от радиото, сличайки се внезапно на тротуара на Дондуков. Колеги и приятели, нямаме сценарий, нямаме ред. Всички сме в шок. Е така, си кажем по някакво думи, да си го спълним с добро, да го изпратим, как се казва. Райчев, радвам се, че си сред нас след обедния блок. Ами, днес беше толкова всичко прекрасно сутринта. Може би и за Радосвета сутринта е била хубава, но съдбата е толкова жестока да тръгнеш от едно място, което ти е, може би, една от последните любови, нали, с толкова обич в Българската стопанска камера, да минеш край другото място, където също толкова много го обичаш, и да бъдеш на метри от там, от входа, от където си започнал, от създаването на Българското национално Дарик Радио, и да не стигнеш, това е много нелепо. Какво да кажа? Аз постъпих в... започнах в Дарик Радио именно заради свободата, която получих тук. Аз знаех, че има и още преди това, от самото създаване на това, ти си от създателите. Аз се присъединих малко по-късно, но именно заради тази свобода, че няма никаква цензура и казвам това, което мисля. Аз съм 20 и няколко години вече. Мислиш ли, че всички вярват, че той никога не е дошъл да ни каже това ще говорите, това ще направите? Поне на нас, на спортния екип, аз не си спомням. Аз съм вчера или ония ден, така го изчислявах, че съм ми пада 25 години за Дарик. Вчера ли беше? Да. 25 години той ми е, как да го кажа, търпял първо с всичките ми косури като радиожурналист. Давал ми е прехраната на мен и на моите близки, и аз поне не си спомням някога да е дошъл и да е казал на някой от нас: не, няма това да го кажете сега, ще го кажете. Да, обичаше се майтапи, че локомотивец и че ни наричат Радио Левски, че малко говорим за Локомотив София, нали? Това му беше единствената такава опорка, която искаше повече за Локомотив София да се говори, само че те последните години те самите изчезнаха някъде. Чувал съм аз много пъти. Чувал съм, абе, това защо не го казахте? Забраниха ли ви? Викам, никой нищо не ни е забранявал през цялото време. Мен ме е викал няколко пъти през годините да ме информира просто, че някой му се обадил недоволен от това, което сме казали, но той му е казал: гледай си работата, и ми казваше: просто да знаеш, вие си знаете какво говорите, как говорите, казвайте истината и това е. Така че свободата, която сме имали тук в този ефир, винаги е била безценният дар
който ни е задържал и който наистина ни е оставил тук в този ефир на Дарик Радио Свободата, която Радосвет Радев ни даде. Аз съм в Дарик Радио от 94-та година, септември месец, бях студентка по журналистика, първи курс, и трябваше просто да изкарам един месец задължителен стаж, като моята идея тогава беше телевизия и така нататък. Но това, което видях, това, което получих в Дарик Радио като отношение, като възможност за развитие, пробвах на няколко други места, включително в голяма телевизия, не, нямаше тази атмосфера. Нямаше тази свобода, нямаше го този шанс да се развиеш и да покажеш себе си, да бъдеш себе си. Сега в тази връзка ще кажа, да, повечето нас сме били в телевизии от време със спиране, с престой и така нататък. Но никога не сме напускали Дарик Радио. Точно така. И колегите винаги сме пазили. Също е пазили години наред по телевизията. Дарик Радио. Дарик Радио си остава. Голямата ни любов, истинската ни любов. Ники? Аз много не съм по тия приказки. Наистина, то прекалено внезапно, както на него самия му се е случило преди часове, така и на нас прекалено внезапно ни дойде и ни върхлетя. Не, че има различни жанрове да си отидеш от този свят. Отиването в крайна сметка е на едно и също място. Но тотално не бяхме подготвени за днешния ден. Иначе Томислав като каза, че му се обажал, да, нали, един от преломните моменти и за мен беше, когато в края на 90-те години, аз бях още на няколко години тук едва в радиото. Доколкото знам, той се е застъпил тогава, един футболен бос на ЦСКА, негов много близък приятел, между другото, сега е сред едни пустини, искаше да ме уволняват. Настояваше за това и доколкото знам, Радосвет просто не е позволил да се... Запазих. Да, запазихте ме. Иначе, аз помня, аз дойдох в началото на 96-та година в Дарик. Тогава Дарик правеше един конкурс за музикално предаване в събота вечер. И Радосвет, смятайте, това съвсем първите години на радиото, още в сградата в Дървеница тогава. Сега, последните години си беше станал солиден бизнесмен, представител на Стопанската камара, шеф. Тогава беше част от журито конкурса на предаване четиримата мускетари, в които трябваше да изберат четирима водещи. Бяха той, Люси Кърджилов, кой още един-двама души. Ники Кънче. Може и той да е бил сред журито. Той беше сред тези, които явно са съзрали в мене някакъв потенциален талант музикален. Нека да добре, добре, че за един от мускетарите. Да. Така че факт е, той не само, че както и Валю каза, толкова години е бил наш работодател. Аз това 96, значи какво прави над 25 години и половина. Да. Благодарен съм му, разбира се, това е... Не знам какво да кажа. Тук и Райчев каза, всеки един от нас някъде е циркулирало на други места, леко се отдалечало на моменти, пак се е връщал и така нататък. Но пак се е връщал в бащиния си дом, който така, за нас е Дарик Радио. Факт. Припомни ми варианта, който аз съм отговорен за ЦСКА, като Томислав тогава ме взе. Ние се видяхме с него в Румъния за първи път на Сигаската матч. Сигаската махва на Буква. Да, на матч на Локомотив София бяхме на евротурнирите. И той ме взе с идеята от Народен спорт да отговарям за ЦСКА. Аз отговарях за ЦСКА и сме в Букурещ. Аз коментирам за Дарик Радио матч на ЦСКА с тяло. Ти си като фен там, аз ти правя интервю. Аз съм като фен, но тогава вече си работих. Да, не, става въпрос, че нямаш общо с спортния отдел. Водиш, да, факт. Така че, права е Ирина, тук, че на много други места, да не кажа, на почти никое друго място са невъзможни тези, как да кажа, години наред, в които на спокойствие си оставен да всеки да разгърне своя потенциал, да се види, става ли и за радиоработник. И най-вече да ти се даде шанса, Ники, защото ние сме били господин и госпожица никой, когато сме започнали в Дарик Радио. Просто ни бил даден този шанс. Малко са хората, които ще ти дадат този шанс. Ма то не е само да ти дадат шанс. Той на студенти, които нищо не са постигнали и между нас казано нищо и не можехме. И друго, което искам само да кажа, повече то не знам, тягост на темата, нещо, което искам да споделя.
нали, аз като по-такъв по-чест посетител на Фейсбук, ами много рядко се случва тук, от 2-3 часа гледам, толкова много хора пуснаха снимката на Росвет с изказване на лични преживявания, на съболезнования. Спомнете си колко пъти сме си говорили в момента и в последните 10-15 години, като погледнете цялата медийна палитра в България, колко хора са тръгнали тук от Дарик Радио, от радиото на Радосвет. Аз наистина за друг човек в България, личност, освен ако не е някаква супер популярна селебрити, не съм срещал толкова много постове в последните 3 часа, от кой не си и ти, и дори на хора, които не е популярни сега. Нямам предвид Ники Кънчев или Светлио Иванов или някакви популярни супер. Хора, които си викаш, ей, да бе, верно, че и този работеше тук. Да бе, нали, въобще като отворя, ето, отворям първия е Дачо Дачев, нали, наш биш шеф на рекламата. Да. След това Диана Найденова, ето, аз съвсем произволно ги отварям, това са хора, където всеки един... О, много съм, много съм. Ако тръгнеш да ги изборяваш, всичките Димитров, няма да... Джаза, нали? Любилня на кадри. Да. Любилня на кадри, а, винаги... Замислете ли се, че да, няма... Ти гледаш хората, които ги знаят долу-горе, са по-известни. А има, които са минали през Дарик и чрез като трамплин са отишли. И именно, именно. И АПР-а или къде си. Много хора са използвали, дори понякога, целенасочено Дарик Радио за трамплин, за да бъдат забелязани с шанса, който им е бил даден тук. Виждате ли само какъв е животът? Вчера какво предаване беше? И в след 17 часа, и вечерта, и Ники вчера какво му беше настроението, като коментираше матча, и 24 часа даже няма по-късно. Пък дори на обяд и днес направи обедни новини с припомки от... Да, имахме монтирани днес головете от вчера от ССК, от Лута. Вчера плакахме тук с химна и си вече олимпийска шампионка. Леска, и това е нашата професия. Аз преди 8 часа пуснах интервю от преди 2 години с Ивет Горанова, която малко хора я познаваха като ученичка. Знаеш, което беше най-силното изречение в интервюто? Кое? Запомнете това име. Ивет Горанова, да. Това беше, аз така започна да запомнете. Само да ви кажа нещо. Въпреки всичко, живота е низ от болка, тъга, радост. И въпреки всичко, човек, дори когато си отиде от този свят, когато не е сред нас, той продължава да живее чрез делата си. А Радосвет Радев направи много за своя живот и той ще продължи да живее чрез делата си и чрез това, което направи. Той винаги ще е част от нас. Винаги той, ще е до нас. Той бъдна една наша мечта. Най-вече твоето ми, Славе, да имаме спортно радио. Значи може да бяхме 2 или 3 години или там вече колко, губи ми се... 3. Но той го направи 3, да има 3, тази мечта. 3, 5 и 4 и бяхме месец го направили, но така, че то... да си има и сутрешен блок спортен и да си има всичко, което той да... Той Дарик си е спортно радио в огромна степен. Райчев си почва острината. Сега вечер, има много политика. Имаше един момент, в който политиката така, беше заспала. Люси Кържилов, един от хората, които, с които аз съм създавал това радио, когато Радосвет ни покани в отпуск и поиска да се включи. Люси, не сме се виждали днес, той извън София. Не се чухме сутрин, да. Да, кажи, разбира се, иска се включиш, ето ти ефира, слушаме те. Здравейте, приятели. Да, наистина не съм в София в този момент. Голяма е тази загуба, внезапно, и затова много боли, защото така всичко се случва на мига и е много, много, много тежко, защото и аз познавам Радосвет от над 35 години и той започна пред очите ми тази мечта да направи частно радио в България, което да стане първото частно национално радио години по-късно. Той го преследваше тази мечта изключително целенасочено, упорито. Ние около него, когато той ни сподели в далечната 1988 година, че ще направи частно радио, даже не му повярвахме, защото тогава имаше едно радио, държавно радио. Той беше визионер още преди 35 години и знаеше какво иска да постигне и го постигна. И Дарик Радио днес е единственото частно национално радио. Радио, което вече близо 30 години информира своите слушатели. Това е благодарение на Радосвет и на атмосферата, която той създаде, за да могат такива големи журналисти като вас в студиото и други, които са сега навсякъде из българските медии, да научат основния урок, че всичко, което мислим ние като журналисти, го казваме в ефира. Той беше и учител, и визионер, и приятел.
И това, което ние получихме през тия 27-8 години в ефира на Дарик, в атмосферата на Дарик, просто няма как да го забравим и ще се опитаме и в бъдеще да го съхраним, защото свободната журналистика беше кът в последните години на много места, а ние в Дарик я имахме тази свобода да кажем това, което мислим. От журналистическа гледна точка, от професионална гледна точка, иначе Радосвет ми беше приятел и много ме боли сега, защото просто един приятел си отива, когато един приятел си отива, сякаш света се срутва. Живота продължава, няма как да не продължи, но един човек живее, знаете, когато, докато и когато хората го помнят, ние всички го помним, ще го помним, той ще бъде в нас, с нас и така той всъщност ще продължи да живее и за делото, което направи, и за всичко, което постигна в живота, защото той постигна много неща, освен радиото. Той беше човек, който имаше визии за България и сега в Българската стопанска камера развие изключително активна дейност и помага на българския бизнес, но просто той си отиде и болката е много, много силна. Даже аз да ви кажа, просто още не мога да го осъзная това, че вече го няма. И трябва да мине време за да го приемем и да вървим и да спазваме това, което той ни завещава. Той ни завещава много, много, много ценни уроци. Това да бъдем себе си, да говорим това, което мислим, да работим за нашите слушатели, защото те са най-важните, хората са най-важните и ние работим за тях. Българската журналистика трябва да работи за тях, да ги информира, да им показва пътя, защото в политиката морето е дълбоко и тъмно и трябва да имат хората и ориентири. Ние мисли си, че бяхме едни такива ориентири, но тя оценката идва от слушателите. Един приятел си отиде, Люси, и е много, много тъжно и много, Люси, много тъжно. Защо бяхме? Не, бяхме до сега и от тук нататък, пак, както казах, ще бъдем, защото той това ни завещава, Радосвет. Нали, да бъдем такива, каквито сме били и до сега. И така ще продължим нататък. Надявам се, че ще спазим това, което ни завещава. Люси, аз съм много развълнуван и затова ми е трудно и да намирам точните думи, но ние сме били заедно в едно друго време, когато той тръгна да осъществява своите мечти и аз съм проследил неговия път месец по месец, ден по ден, час по час. И виждам какви усилия, колко енергия, колко емоции той отдаде за това и го направи, което е достойно за възхищение. О, без време си отиде и това е изключително тъжно и ужасно. Благодарим на Люси Кърджилов. Люси, до тук поеми въздух и ти. Някакво думи още и ще кажа ясно. Имаше един период, в който казвах, ще гледате по Дарик ТВ. Това още преди да имаме видеоизлъчване и такива. Нали се говориш в някакъв период, че ще има и Дарик телевизия? О, да, си имате така значка. Дарик ТВ бях си направил за водописите. И той един път ми направи забележка, смисъл избързваш много с това Дарик ТВ. Хората после почват да питат, да се чудят какво точно. Искам да кажа, че тук самоконтролът ни е много важен. Когато си позува някаква така волна реплика и хората го приемат много, много сериозно. И успяхме да си изградиме доверието, че като кажем по Дарик Радио, или те да го кажат. Чухме го по Дарик Радио, значи е така. Може би това е целял с нас. Това всички беше моята договорка с него. Той няма да ми се бърка в нищо, но ние няма да излъжим за нищо хората. Искаше, когато кажем нещо, то да е вярно. И аз твърда, сме го спазвали винаги. Коментарите са тежали на нашата съвест, всеки остава с името си, те са лично мнение и така нататък. Да, Гранджаров, да ти кажа, ти ли си избързал с това, което си му казал за Дарик ТВ, защото има Дарик ТВ, виж колко камери има. Не, не, в този вариант после се роди идеята. Не, няма да значение, важното, че може да е по-късно, но ние искам само да кажа едно нещо, че ние сме слушаеми, нас хората ни вярват, защото ни е дадена тази свобода именно от Радосвет Радев. Защото ако нямаш тази свобода, няма кой да те слуша. Предавам аз от... Или ще слушам, а не мотивирам. От Варна предавам матч, първия ми, някой от първите матчове, и предавам там Иво Димов с Радо Станов, тръгва да бият един бургаски съдия. И аз слизам долу на пистата, тогава бяха други вена, и той казва на Томислав, този варненски е много нахален. Кой е той, нали, тогава още не ме и познаваш. Бях тук като стажан, да го кажем, нещо такова.
После стигнахме до момента от тези 3,6 килограмови моторола, или какви бяха, ги носехме по стадионите. Ми даде една сума, която аз през центъра вървях с тези пари, за да си купа Бенефон Делт. Нали, етап от развитие на Бенефон Делта беше нещо много... Да, всички, които работиха в Дарик, които управляваха, имаха Бенефон Делта и аз имах. Ирина, правим подкаст за историите в Дарик Радио. Вече имаме колко и разтанаха към 70 епизода, сигурно станаха, в които разказваме неща. И Радосвет е главен герой там, защото е изтърпял толкова много наши тъпоти и глупости, които през годините сме правили, че да, не мога да направим още 100 епизода. Друг нямаше да ни даде този друг шанс. Друг няма кой да изтърпи. Нямаше, категорично. Твърда, че ние му се отблагодарихме с честния си труд, но нямаше кой да ни изтърпи със сигурност. Не един път, не два пъти, 50 пъти. На секунда ще срещам за поне 20 глупости, които всеки друг ще да ни махне на секундата, но той ни е търпял. Абсолютно. Скарахме го с половината свят, с нашите коментари сме го скарвали с негови приятели, преглъщаше, пари е губил в бизнеса заради нас, защото ние не се спираме и теглиме сиктера на някой поради, той е в бизнес отношения с него. Как търпя и... Карали сме се много пъти с него. Той търпя всичко това. И Люси Кържилов, и Иво Райчев, нашия колега и приятел, спомнаха, че Радосвет винаги ни е давал шанса да кажем това, което мислим, но има и нещо друго много важно, което наистина става рядкост в медиите, и то в България. В Дарик Радио винаги са се представили фактите такива, каквито са. Без да бъдат скрити, без да бъдат покривани, без да бъдат изкривявани. И този човек ни научи на това. Чака да ти кажа, има един-два пъти случаи, в които казвам грешен резултат, примерно. Той ни научи, че отговорността е наша. Неговата грижа беше да ни идват заплатите. Тук никога заплатите не са били колосални. Последната една година кризата при нас беше тотална, той си скъса нервите и си изприщи как да закърпим бюджета при тоталния срив на реклами. Ние се съгласихме да работим за много по-малко пари, отколкото сме работили. Работихме и заради него, и заради това, което сме преживели, и защото го виждахме как се мъчи да спасим бюджет и да закърпим бюджета, за да оцелеем буквално. С него имах ужасен разговор в първия ден от локдауна, когато наистина се чудеше как ще оцелеем тук, как ще се справяме. Няколко месеца не взимахме заплати, казах му спокойно, няма да взимаме заплати. Той го преживяваше, той искаше винаги и винаги тук. Заплатата идвала на 25-то и на 10-то число. Това е закон. Той не, един-два пъти тръгнал закъснява и му казах спокойно, вижда го долу в кабинета, се зачервил, ще се пръсти му как спокойно, бе, утре ще платиш. Ние днес трябва да платим. Това беше за него закон. Може да е колко ти имаме пари, но на точното число хората трябваше да получат пари. Спомням си, бяхме още в старата сграда на Дарик Радио преди много, много години, повече от 20, когато дори си спомням, че един от счетоводителите ни тогава беше разкрил, че беше си продал личния автомобил, за да ни плати заплатите. Да, в началото това, си. Това беше направо. Ето за такъв човек говорим. За това споменах, че делата говорят за това какъв си, и това, което той е направил, то ще продължи, няма как да не продължи да живее. Той ще е винаги в нас, хората, които са били до него, хората, които, на които той е подал ръка и които са се развили и са станали нещо благодарение на него, той винаги ще живее чрез нас. Не знам дали сте... И е важно този завет да продължава. Да, не знам и ние да го предадем. Само да кажа, не знам дали се спомняте, понеже Томато каза за пандемията, поредна пандемията, аз пък ще ви върна малко назад. Когато започна световната икономическа криза през 2008 година, точно преди декември месец, ние празнувахме в един хотел, в една зала там, в един ресторант, когато Радосвет... Аз обявих Радосвет Радев и той като започна и всички се оклюмаха, каза, не купувайте коли, не купувайте жилища, да предстои голяма крина, нещо страшно, и всеки почне да се представя, сега мен ще съкратят, няма се. Никой не съкрати и пак се получаваха заплащите. Същата година си купих апартамент. Нали? И аз си купих кола, и той каже, ти си утрасна. На пук ще си купа кола, на лизинки ще си я плащам някак си, защото иначе ще поводе. Даже втора. Тогава казах, който ме послушал, послушал. Аз ви казах да купи. Обаче аз да си признах, го послушах, стегнах колана. Весели и празници на всички, тогава каза, не купувайте нищо. И между другото, съветът му тогава специално за мен се оказа много. За 28 години и поина, в които аз съм тук, се чакаше годишната реч на шефа, който на коленото парти.
ставаше и казваше дека какво ни чака горе-долу. Последните години бяха песимистични. Гледаше да бъде реалист и да ни подготвя за това, което ни чака, и то се случваше. Сега на мен ми се пада да го обявявам. Да, той ставаше с абсолютно неподражаем и си дебел глас. В крайна сметка, това, с което според мен най-силно винаги той ще бъде в сърцата ни и в любовта ни, е заветът, който ни остави за любовта към радиото. Аз съм извадила нещо много силно. С него ще прецени кога сега да ще го излъчим. Пуснем. Аз ви благодаря. Спрем до тук. Ще пуснем Радосвет. Ще си кажа аз някои думи, защото съм от първия ден на това радио с него. И ще сложим точка. Това е спортното ни шоу днес, уважаеми приятели. Нито е шоу, нито е спортно. Едно изречение, преди да почнеш ти да си говориш, да не те прекъсвам. Днес, може би, са сетили хората, защо нямаше чат в Диспорт. Да. Надявам се да се сетили. Не сме в кондиция. Спряхме всичко. Няма да предаваме мачовете до вечера. Няма да измъчваме и то режисьора ни Радичка, която е тук също от 100 години сме тук и ние същи динозаври. Държим някакси и вие ни слушате, за което винаги съм ви благодарен, но няма да измъчваме всички, така че ще ни извините, но с Ралица дойдохме да заедно в радиото и на двете. И на мен и на Ралица Георгиева, която тогава беше стажант-монтажист. Рали, нали така беше? Стажант-монтажист, да. Двете се учихме заедно, но и на двете Радосвет ни даде шанс. Така, че за който благодарим. Аз благодаря на Валю, Ирина, Ники и на Райчев. Пускаме гласа на Радосвет или не го намери така, просто в YouTube. Заветът на Радосвет за радиото. За радиото, да, може би за 24 часа, не знам за кой е дал. Запис от преди 5 години. Ще го пусна минутка и половина и ще кажем още някои думи за него. Категорично новите технологии, новите медии са фактор в суперконкурентния пазар на медии, на медийната индустрия. Но това, което и по-рано сме говорили, е, че интернет, новите технологии променят технологичния път на съобщението до неговия потребител, читател, зрител, слушател. И не могат да направят абсолютно нищо в съдържанието. Направиш качественото съдържание, Боже Господи, да ти направи технологията, па няма да те четат и да те гледат. Виж сега, така че радиото няколко път сме питали на кровост на радиото. Появате на телевизията, появате на интернет, продавате на това нещо. Куриозно е, че в момента това е най-устойчивата традиционна медия. Телевизиите губят вече огромен дял, вестите губят, намаляват тиражите. Радиото от тези, би казал, така офлайн медии, не само запазва процент на слушане, дори има куриоза, че почва да се качва, защото не само в София и не само в България, в цяла Европа и в цял свят се правят реконструкции по пътищата, по градовете, строят се метра и хората стоят някъде вече около 70 минути повече в автомобили, където не могат да потребяват друга медия, освен радио. Говорил съм много пъти в този ефир за всякакви лоши неща. Така е нашата професия и сме си го казвали хиляди пъти. Вчера имахме олимпийска шампионка, плакахме на химна на България с едно готино българско момиче, направихме, смея да кажа, хубаво предаване, скефих се. Днеска си отиде шеф. Винаги съм бил честен с вас и ще ви кажа, че съм си минавал мен ум. Знам как живеем всички. Вижда как живее Радосвет под непрекъсна стрес. Знам се как живее. Аз съм си казвал, дано не ми се наложи тия думи да ги говоря по радиото. Казвал съм много пъти. Радо, спри се. Имаш семейство, имаш много гърла за хранене, работници.
Той ми казваше, спъри ли се, няма да може да се храним. Когато се запознах с него, имах коса, едно дете и 2 лева в джоба. Този човек сбъдна мечтата ми и даде ми всичко, което исках от тази професия. Карахме се хиляди пъти, уволняваме един път, аз си подавах оставката 3 пъти. След който сядахме, теглихме си по една дълга като мъже и продължавахме напред. Винаги съм му казал, какво ще стане с радиото, ако стане нещо с теб. Не се опита да се замисля, какво ще стане с радиото, като го няма Радосвет, защото Дарик, радио Радосвет, от първия му миг. Да, и хората тук се питат, какво ще стане с радиото. И ви казвам, че нямам никаква идея, какво ще стане с радиото. Но знам, че за тези години, 28,5, това радио беше винаги такова, каквото съм искал да бъде и затова съм работил тук. Защото шефа беше пич. Единственият човек, на който съм наричал шефе. Аз съм малко див и трудно изпълнявам команди. Радосвет успя през годините да ме накара да изпитвам респект към него. Един човек не сме уволнили от спортната редакция за толкова много години. Недоволство от този или онзи, аз съм ги пазил както трябва да прави един менеджер. Накрая ми е казал, ти си знаеш, ти отговаряш. Е така не сме оставили един човек на улицата. Един път не каза, не говорете това, не говорете онова. Цяла власт съборихме на времето на парламента. С Гранчаров се фърлихме вътре. Той играеше ни топки на компютър и всички виха, бе, Радосвет, няма ли да ни каже нещо, бе, какво става? Навънка хората си мислиха, че изпълняваме някакви заповеди, че ни плащат, а ние просто бяхме ни луди глави, които иска България да живее по-добре тогава. Да, наистина. В негова памет ви казвам, на никой не каза нищо. Знам, че никой няма да повярва. Ама това си остава за нас, за винаги. Ама сме говорили за Левски, ама сме говорили за ЦСКА, ама за националния, ама за художествената, за грациите, за фигурното парзаране. Не, ние сме решавали какво да говорим. Той вярваше на нас, виждаше отличен и рейтинг, виждаше приходите и казваше, окей, вие работите. Ние винаги сме били държава в държавата, спорта по Дарик. Подведаха го много пъти, ядосвах му се много пъти. Продаде радио Гонг с надеждата, че ирландска компания ще го направи още по-добро спортно радио. Те го унищожиха, направиха го Чалга радио. Казах му, Радо, видя ли? На което той каза, тогава поне ще спасим всички хора. Всички от радио Гонг се върнаха в Дарик радио. Не оставихме никой на улицата. Когато продаваше сайтовете, му казах, не дей марката Гонг, ще ни я вземат. Той казваше, няма да ни я вземат. Партньори са, ще се разберем. Само, че те не бях като него и ни я взеха. Беше ми криво, стискал съм зъби, но знаех, че го прави за добро. Че си беше наивник, който си вярваше в чистия бизнес, патриотизма в България. Сърдех му се 2-3 дни. Гонга стана спортното шоу на Дарик. Сайта Гонг.бг стана Диспорт и продължавахме напред.
Малко хора сме го виждали как стои, наистина се чуди откъде да плати заплати през тези години. Ирина е до мен в студиото и Ралица е през стъклото. През 97-ма ни даваше брашно и някакви паржоли беше намерил от някъде от нашите хора от Дарик, от Дарик Радио, от Добрич бяха пратили, защото нямаше за заплати. Аз нямах и лютеница ми напомня Рали. Аз нямах кола, изпращах Ирина до Младо с един автобус и навръщане с една маршрутка. Бях най-големия барове с маршрутката, защото носих брашно и паржоли. Защото и другите не получаваха заплати в България. За нас поне беше намерил да имаме хляб и някакво месо в хладилниците в ония глад тогава. Аз станах човек тук, създадах семейство, родиха ми се деца, имам си дом, имам кола, флизинги и кредити, ама си ги обслужвам, защото някак сме се намирали общ език с Радосвет. Хили път съм си казал какво ще е без него и не съм намирал отговор. Къде сме си говорили с Ирина, шефа живее като бесен, не се пази, стопанската камера се хвърли, много тежко преживя последната година с кризата в бизнеса, искаше да помага на всякакви закъсали бизнеси и го виждах, че хич не ми харесва. Напоследък казах му, ходи пеша, той каже, вие сте луди да ходите пеша. Казах му, вакцинирай се, той каже, не бе, няма да се вакцинирам. Живееше си по неговите правила и направи кариера, с която ще остане завинаги в историята. Той вече е в учебниците по журналистика, той вече е в историята на България, защото е първия основател на частно национално радио. Заедно се борихме за този лиценз на времето с още много хора, разбира се. Взе го лиценза, спазваше си го коректно и си изпълни мечтата, спазвайки правилата. Той искаше да живеем по правилата. Дори ме научи да си плащам данъците. Защото аз 5 години като хлапак си мислих, че е много готино да не си плащаш данъци, да си харчиш парите. Накрая ме взе, като дете идиотче, заведе ме в данъчото и каза, е този човек сега от тук нататък ще започва да си плаща данъците. Платих си една солидна глоба и от тогава си ги плащам първи. И данъците, и сметките. Той ме научи на семейното ми счетоводство, научи ме в Радио Гонг да управлявам и да плащам заплати аз на 20 човека. Това, което научих, го правя в живота си и от тогава твърда семейството ни е по-стабилно финансово. На всички неща такива ни научи Радосвет. Само да кажа, че Радосвет е човек, който е сбъднал мечтата си чрез Дарик Радио. А когато си сбъднал мечтата си, ти винаги ще живееш чрез нея. Искрени съболезнования на неговото семейство и близките му. Всъщност, ние сме едно семейство. И това е семейството на Дарик Радио. Направи и Дарик Мостолджи с тази хубава ретро мелодична музика за антистрес. Програма най-мелодичното радио в София. Ние така можем да си говорим много, но ще спрем. Можеш и да не го правим това предаване. То не е предаване, то е. То при нас няма нищо винаги, някаква логика и сценарий, но Радосвет заслужаваше да кажем няколко думи за него. Адски ще ни липсва наистина и нямаме никаква идея какво ще е без него. Ще ми позволиш ли още един път да пуснем неговия завет за радиото, защото той имаше великолепен глас. Спомням си дори, че неговата съпруга при първата ни среща ми сподели, че първо се е влюбила в гласа на Радосвет и след това от него. Той наистина имаше прекрасен глас. И казваше много, много мъдри неща. Ради алелуя. Аз като се видях с него някъде на 15-16 януари 1993 година е било, когато ме извика в Дарик Радио, ми предложи да направя едно-две предавания. В събота по 4 часа беше ги кръстил Гонг и да видим дали ще тръгне. Като се видяхме,
каза, че разбира се, много пари няма да има тук. Но ще опитаме. Аз си трябвах и си казах, къв е то навъсен човек. Явно, че тук ще направя едно-две предавания. Моят само едно и си хода, защото си работех във вестник Старт. Тогава с Ирина бяхме и в Нова телевизия, с Крум още правихме Спортен свят. И към, айде, ще опитаме едно предаване, ама 100 човек става бяла брада. Не, няма да се разберем. Я. То халка бер, нема от спорт и така нататък. Така почвам. За едно предаване за един път събота. 28 години и половина и създадахме твърде спортна империя в Дарик Радио. Константин Баждеков написа много хубав текст от името на Левски. Ангел Петричев ми звънна, шефа на Лудогорец, много разстроен. Много път се ми казвал, Чачо е част от нашия екип през годините. Между другото, винаги страшно е милел за регионалните ни станции. Винаги съм му казвал, че трябва нещо да направим, да стигат някакви пари до добрият нас, до Валери Станков. Те и семейства хранат. За един кореспонд на времето му казах, Радо, не може бе, ние трябва да му плащаме нещо. Помниш той какво каза? Я доста и каза, бе, сега вземи си го вкъщи, нямаме никакви пари откъде да му платим. На другия ден се обади и каза, добре бе, ясно, дай да измислим, ще му платим едни пари. Но някъде намирахме нещо. Милионери тук не станахме, но хората ни имаха доверие и живеехме достойно, разумно. Винаги имало на масата на всички в Дарик Радио храна, си платни сметките, да живеем достойно. И затова съм горд, че Радосвет си живя живота и скъши ми се много още да е жив. Но така е била съдбата му. За себе си ще кажа, че давайки ни възможността, давайки ни полето за изява, ефира на Дарик Радио, той ни е направил щастливи. Аз винаги съм била щастлива в Дарик Радио. Аз от 12 годишния слушах Хоризонт, спорт и музика, Сен Минчев, Скалин Катев, Сратко Анкулов, Семо Кожухаров и си мечтах да работя това. Радосвет сбъдна. Това е мечтата на живота ми. Другата беше да стана футболист. Там не станах, но тази си я сбъднах. Аз на Реал Медец прочувствен съборозвателен адрес ми напомни Валио Гранчаров и там имаше сериозни приятели, партньори и позиции. Ние сме в пълен шок, както разбирате, си говорим и така, защото иначе ще мръднем. И знам, че много от вас питат какво става с Дарик Радио, пак ви казвам. Не знам какво става. Знам, че последните години бяха много тежки, но ги живяхме достойно. И не искам да мисля какво става, защото току-що ще отиде нашия собственик. И той заслужава един по-спокоен ефир, какъвто ще е събота и неделя, ефира на Дарик Радио. Затова спираме и мачовете тази вечер. Утре ще предаваме и ще продължим, защото пък завета му, който ще повторя след малко, е радиото да продължи. Ние сме професионалисти, всеки трябва да преглътне болката и да продължим напред, защото богатството на Дарик Радио не е рекламните паузи, които днес спестявам на моя отговорност. Не е нито Радосвет лека му пръст, нито който и да от нас. Богатство на Дарик Радио аудиторията. Това е големият урок, който ще запомня от него. Когато сме се карали, когато сме си теглили поля да си тръгвам заради това или онова, сме си казвали, че всъщност аудиторията ни, ние носим отговорност пред нея. Тя ще си пусне радиото в 5 часа за нас, в 6 или 7 сутринта за Дюзеф и Райчев, на кръгъл час за новините, четвърта за Ники Кънчев, следобед за Драго. Тази аудитория ние с нея етап не може да си правим. И затова и днес направихме това предаване с повече вода в студиото. Защото днес като ми се обади Ники и ми каза тая новина, общо дето не ми си излизаш от къщи, нито предаване ми се правиш. Но Радосвет го заслужава и ние му удължахме това предаване. Hallelujah.
Спираме до тук. Искрени съболезнования на цялото му голямо семейство. То остава жена, деца. На Леля Богданка, неговата майка. Това беше, уважаеми приятели. Се е имало гадни предавания, ама това май би всички рекорди. Дано не сме ви досадили. Просто отиде си човек, който направи всичко от вас, което вие живеете, го ни слушате и ние. Аз съм възпитан така. На чест и достоинство и дължах това предаване през сълзи за Радосвет Радев, създателят на Дарик Радио. С Богом, Радо! Не съм искал никога да го кажа по твоето радио, но почивай в мир. Категорично новите технологии, новите медии са фактор в суперконкурентния пазар на медии, на медийната индустрия. Но това, което и по-рано сме говорили, е, че интернет, новите технологии променят технологичния път на съобщението до неговия потребител, читател, зрител, слушател. И не могат да направят абсолютно нищо в съдържанието. Направиш качественото съдържание, Боже Господи, да ти направи технологията, па няма да те четат и да те гледат. Виж сега, така че радиото няколко път сме пихали на кровост на радиото. Появате на телевизията, появате на интернет, продавате на това нещо. Куриозно е, че в момента това е най-устойчивата традиционна медия. Телевизиите губят вече огромен дял, вестите губят, намаляват тиражите. Радиото от тези, би казал, така офлайн медии, не само запазва процент на слушане, а дори има куриоза, че почва да се качва, защото не само в София и не само в България, в цяла Европа и в цял свят се правят реконструкции по пътищата, по градовете, строят се метра и хората стоят някъде вече около 70 минути повече в автомобили, където не могат да потребяват друга медия, освен радио. Българско национално Дарик Радио.